писмено предупреждение, в което се казва: господа, съгласно българската конституция, нямам изкушение. Както е казал нашите вестници, и пред светия благ, и животонащ моят дух, нине пресно, и во веки веков. Амен. Благоденствено е, мирите, оздравиш и спасение всем, благопоспешение, подаш Господе, благочестивом православному, българскому народу, и сохрани го на многая лета, многая лета, многая лета, поиска да каже нещо, ще разполага с 1 минута, за да даде своите аргументи за нека искат да говорят. Като искат нека да говорят. Аз не търся. Ама няма те да водят, сега са видели. Няма стане, нас пътя се ще изопачем нещата. Може би да водим нещата,